Здравейте! След вчерашното дишане и потапяне в ледени води с Wim Hof, днес трябва да го приложим на практика. Няма как да не научиш нещо и да не го прилагаш и да очакваш то да даде резултати. Всъщност потапяне в ледени води е напълно достатъчно веднъж седмично 3 минути. Понеже резултатите след 3-минутно излагане на студени душове или ледена вода, както искате, може да го направите. Една седмица след това до 6 дни положителните ефекти са на лице. Основно подсилване на имунитета, също така увеличаване на червените и бели кръвни телца, поне това беше, което ни обясниха. Също така дихателните практики помагат много за да можеш да бъдеш по-концентриран, да можеш да контролираш симпатичната и парасимпатичната нервна система. Така че днес вече 8 вечерта, но въпреки всичко ще опитам да направя същото нещо, което направихме там, само че ще ги събера, малко ще ги сбия. Сега ще направя 3 рунда вдишане по метода на Wim Hof, които са 30 вдишване и издишване, както казах. Последното издишване е напълно. Изпускаме въздуха, след което задържаме за максимално време, което тялото ни позволява. След това вземаме въздух и оттам задържаме още 10-15 секунди. Така правим 3 рунда, минаваме, активираме симпатичната и парасимпатичната нервна система, можем да влезем в подсъзнанието, така да го кажем, и да контролираме изцяло тялото си. Водата успях да стигна до минус 2, минус 3 градуса, понеже си взех малък фризер, в който съответно мога да влезна. Идеята ми дойде от метода на Wim Hof, когато видях, че той е направил точно това в къщи. Не е нужно да постоянно да купувам лед. И така идеята ми хареса, допадна ми. В момента ще я пробваме да видим съответно дали ще успея да направя тези 3 минути. Едно е когато си с много хора, наистина хората е съвсем различна, енергията е съвсем различна. Съвсем друго е когато си сам. И така, въпреки всичко, времето е прекрасно, 27-8 градуса, така че ще опитам да видим какво ще се получи. Relájate profundamente. Tumbate, siéntate. Седнал или легнал. Никога не правете това в колата или във вода, или на каквото да е опасно място. Това е много важно. Ronda número 1. Корем, гърди, и той казва, че трябва да закараме вдишането до главата. Y sosténla por 15 segundos. Exhala en 5, 4, 3, 2 y 1 segundo. Suéltala. Ronda número 2. Suéltala. Трети рунд. Exhala en 5, 4, 3, 2 y 1 segundo. Suéltala. Това е първата част с дишането. Сега смятам да се потопя в студената вода. Ето го съответно и новата придобивка. Така, преди малко го изключих за всеки случай. Сега да видим и температурата. Беше минус 2 градуса. Възможно е да се е вдигнала малко. Нека да го проверим. Минус 1. Дори няма минус 1. Минус 0,1, което е напълно окей. Така че аз ще се приготвя малко с Horse Stand и ще питаме как е тази водица. И така, Horse Stand
за който ви говоря, е следното нещо. Разтваряме краката по-широко от раменете, свиваме, преклякаме и от тук общо взето около 40-50 от тези движения. Съответно, как ще влезна във водата? Потапям първо краката. След като съм готов, поемам въздух и се спускам додолу. Okay. Влизаме вътре. Трябва да напълня още мъничко така да дойде до тук. Определено мога да кажа, че като минат може би първите 15-20 секунди, оттам нататък тялото като че ли привиква към студа, става доста по-лесно издържането. 15 секунди до втората минута. Съответно искам да споделя също, че от горе-долу 3 години се къпя само с студена вода. Имало е моменти, в когато съм се къпал и с топла вода, но това са били, особено ако се върна след работа, тук студът е много такъв пронизващ, защото тялото има много влажност на въздуха и някой път се прибираш, просто искаш да се сгрееш по някакъв начин. И това е съответно топъл душ, след което винаги опитвам да завърша с поне 10-15 секунди студен душ до 30 дори. За това, че опитайте лека по лека, не влизайте веднага в студените вани. Пробвайте с 10-15-30 секунди, 40 и лека по лека увеличавайте времето. Така или иначе съм изкарал 2 минути и 30. И ще ги направим 3. И това е. Какво друго мога да ви споделя. Сега като излезна, съответно ще направя пак horse stand за раздвижване малко на кръвта в тялото. Както казах, поне трябва да е до тук водата, но ето 3 минутки. Както казах, в момента точно е по тази ръка. Имам чувството, че ме удря ток. И съответно започваме с horse stand много. Ето тук, това е като все едно ме удря ток. И ето, че ритуалът или процедурата студен, леден душ, ледена вана е готов. Това е от мен за сега. Ако имате някакви въпроси, може да ги сложите отдолу под видеото. Ще се опитам да ви отговоря и ще се опитам да ви дам възможно най-много информация, защото това е нещо невероятно. Уим Хоф е невероятен човек. Нямах късмета да се запозная директно с него, но наистина това, което той желае, е любов и мир по света, което смятам, че към което всички може би трябва да се стремим, да бъдем добри, да се обичаме. Това е от мен за сега. Обичайте се. До скоро.